Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както сте видяли от заглавието, днес ще разгледаме един мод, на който сме правили ревю последно преди 4 години. Има толкова много нови неща и изглежда толкова по-добре, така че нямам търпение да го разгледам. Също така имам да ви кажа няколко неща преди да започнем. Може би сте забелязали, в момента не се чува онова пищене от микрофона ми. Също така, клавиатурата ми не знам дали изобщо се чува, така че надявам се да сте доволни от тези две подобрения. А за да не се чува, реално съм с нова клавиатура. За хората, които са влязли в дискорда ми, знаят за коя става дума. Така че ако ви искате да разберете, влезте и ще видите. А ако искате още подобни видеа на ревюта на модове на GTA, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, ако искате да използвате отстъпки в OZON.BG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. Да ви напомня и че утре е последният стрим за месеца, като ще бъде 8 часов, ще направим раздаване за 100 000 във Facebook. Тогава ще бъде така дълго очакваното отваряне на казиното. Така че не го изпускайте, 8 часа, много награди и голям фън. А сега да видим какво са подобрили по този мод. Аз няма как да не скоча тука, защото така ли не че дойдох. Уху! Дали ще се размажа? Ауч! За да активираме мода, трябва да натиснем Ctrl и 0. Включваме Hulk и разбира се, както при всяко мод ревю, ще ни даде грешки на 5 модела. Въпреки, че ги инсталирах. Така че връщам се след малко, след като му намеря костюм от някъде. Така, отнеми 20 минути да сложа точно 2 костюма. И то 20 минути, защото вече съм го правил хиляди пъти. Иначе предпоследния май ми отне някъде около 2 часа да подкарам една тъпа дрешка. Окей, определено работи. Въй, какво е това чудо? Майко мила, то е гигантско. Като разбира се, в момента нямаме никакви супер сили, това е само костюм. Но, на нас ни трябваше да проверим дали изобщо това нещо работи. Така, имаме този хълк и този. Единият е... Я да видим. Аз в момента с кой от двата съм, нямам никаква идея. Добре. Мауи! Я да видим дали другия не е по-голям. То каква е разликата? Сериозно? Един панталон. Ми този е по-готин. Уху! Майко мила! А, той може и да слайдва? Кога го прави това, като си измори или какво? Леле, засилих се! Леле, сега стана страшно! Бум! Мале, какъв звяр само! А колко скача? Мале, добре, че паднах във водата. Вижте го какъв е, като се изкъпе. А, не мога. Мога да скача малко, мога и много. Сигурно ще разцепя нещо като падна. Въй да. Обаче определено си личи, че човека вече е напреднал с тези модове. Между другото, той в момента готви King Kong мод. Бум! Така че очаквайте в най-скоро бъдеще ревю на King Kong, който е голям почти колкото най-високата сграда в GTA. Това нещо ще бъде гигантско. Гледайте какво прави като се засили. Стоп! И се хлъзга. Нека започнем и с разглеждането на различни атаки, защото те са наистина много. Като задържиме, имаме 4 от тях. Atomic Slam, Troll Rocks, Rage Boost и Thunder Clap. Като имаме даже и превюта какво прави. Това е много яко. Бум! Само че не сме събрали достатъчно рейдж или там каквото е това зеленото. Реално ако го понатрупам повече, май ще удрям повече, не съм сигурен. Я откачи бе!
Я чакайте, мога да си го заредя, като си взема Rage Boost. Ето така. Ай да батко, откачай. Тъкмо дойде и полицата. Започваме с удара в земя. Така, задържам. Къде отидоха всички? Горките хора. Изпариха се. Еха. Това е много яко. Само че рейджа ми падна. Следващото нещо е хвърляне на камъни. Добре, това е много яко. Кой стрена с базука? Полицай стрена с базука, ей! Не мога да го оцеля, колко съм крив. Добре, оцелих го. Това е много яко. Бърка под земята и си вади камък. Ах, ваща семка, изчезвайте от тук, аз си тръгвам. Защо има RPG? Защо има RPG-та? Ужас. Следващата атака е Thunderclap. Гадно пляскане с ръце, само че нека преди това се заредя с Rage. Ето така. Сменяме на Thunderclap и ще го направим на този бус. Това реално е като въздушна струя. Като колкото повече задържа, толкова по-голяма ще бъде тя. Така. Можем и да хващаме хора. Вижте как съм го хванал за корема. Бум! Бум! Изчезни от земята. Гад мръсна. Мога и да го хвърля, ако искам, разбира се. Съборих нещо. Коли мога ли да хващам? Я да видим. Предполагам, че трябва да мога. Ако спра да ги ритам. Даже и с една ръка. И жената се опитва да завива. Няма да избягаш, няма. Нека я халосам. Я да видя колко надалеч мога да я хвърля. Всички пожарникари ми се ядосаха. Бум! Бум! Я се махайте, бе! Гадове мръсни! Имаме и различни финализиращи атаки, като Smash on Ground. Ето така. Леле, леле. Направо му брах лайката. Да хванем този полицай. След това имаме Split in Two, което да го разделим на две. Роди му се близначе на човека. А това мога ли да го използвам върху коли? Ми е много чудно. Не, върху коли не мога. Окей. И последната финализираща атака е Head Ripoff. Да му откъснем главата. Реално пак го разделяме на две. А би трябвало само главата да му излиза. Окей, това е странно. Да хванем някой друг. Я да видим. Не излезе ли само главата? Не. Окей, това е счупено. Или че може да видите на анимацията, че му къса само главата. Чудно ми е дали ще мога да хвана самолет. Я да отидем до летището. Летище! Аз идвам! Това мога да го хвана. Окей. На този самолет курсорът ми свети в зелено. Но не мога да го хвана. Нито мога да го щупя, като гледам. Ей, този там, ей, този малкият би трябвало да мога. Да. А реално трябва да свети в червено, за да мога да го направя нещо. Уху! Взех си самолетче! Излитам! Ще хвърна по другия. Оле-ле, как го разбих. Чакайте. Мога да го хвана! Уху! Пич, ти няма да кацнеш. Ти излиташ обратно. Хвърнам го. Мали. Съжалявам много пътници. Стана злополука. Исках да го изпратя обратно в небето. Само че... нещо му стана с крилата и гръмна. Оле-ле, майко. Бъй, това ще бъде много яко предизвикателство. Да оцеля с камък кацащ самолет. Ей, той за тука тръгва. Мога ли да го оцеля? Оле-ле. Направо му брах лайката. Ами хора, до тук ще приключвам с мод ревюто. Надявам се мода да ви е харесал. И искам да напишете долу в коментарите
коя ви беше любимата атака. Ако искате още подобни видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате за канала, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!